Брат. Аре правим рандонотика. Да видим дали работи. Ай! Какво става сега? Трябва да си измислим намерение. Какво става? Решихме ли го? Може да пробваме пак с нещо лилаво. Като предния път. Аре, като предния път нещо лилаво. Ето. Ще бързиме малко. Пиеме да видим и ще се включим след малко. Търсиме нещо лилаво. Последните 60 пъти намерихме нещо лилаво и беше много странно. Е тук някъде. Е тук в този кръг, в този окръг. Окръг. Ето го, лилаво е. Но ние търсим нещо друго. По принцип го дава тук на платното. Точката изчезна, значи сме върху нея според телефона ми. Какъв е шанса да има лилави предет точно е тук? Не, брат. Това искам да пробвам нещо друго лилаво. Не беше твърде убеждаващо. Не беше изобщо. Виж го! Виж го, бе! Не, бе, лате, да, бе, Това е лилаво. Ели е или е не ели?